Атанас Атанасов получи условно наказание от две години лишаване от свобода с 4 годишен изпитателен срок и беше признат за виновен в това, че на 1 юли 2015 година при управление на лек автомобил е нарушил правилата за движение и е причинил смъртта на 73 годишен велосипедист. Происшествието е станало непосредствено преди теобразно кръстовище. Атанасов се движал по булевар Добруджа в посока от квартал Рилци към Добрич, а загиналият по улица Хан Тервел в посока към кръстовището по път без предимство. Велосипедистът навлязал в булеварда и предприел маневра за вой наляво, а Атанасов не успял да предотврати удара. След инцидента той незабавно подал сигнал на телефон 112. В заключителните предуари представителите на държавното и частно обвинение посочиха, че подсъдимият е шофирал с превишена скорост от около 61 км в час. Адвокатите му поискаха да бъде признат за невинен и оправдан, като изтъкнаха, че водачът се е движал по път с предимство, а велосипедистът е пресякал кръстовището неправилно. В последната си дума председата изрази съжаление за случилото се и изрази съболезнования към близките на загиналия. Той обаче заяви, че не се смята за виновен. Останаха множество неизяснени обстоятелства и доказателства. А закона въжи както за водачите на автомобили, така и за пешеходци и велосипедисти. За мен закон за движение в пътищата трябва да се спазва от всички. Атанас Атанасов заяви, че ще обжалва решението пред апелативния съд във Варна.